изпуска. Сърцето ми спира. Защо Секундата, в която той го така? изпуска, виждам и ръцете как почва да му треперат, виждам притеснението в очите му. И ето, че сега имаме обрат. Магдалена вече има предимство. Добре си спуска топчето и свикам, имам шанс, тук вече мога да наваксам. И гледам да подбутам топчето малко по-бързо. Споко, Добри, може би е 10 см пред теб. Ти си по-бърз, ще се справиш. Не бързай толкова. Дали обаче тази прибързаност няма да се окаже решаваща? Нещо не му върви на добри с топчетата. Почти я настигна, спокойно. Смяна на тактиката за Магдалена. След секунди я задминаваш. Доста бързо се справят и двамата. И добре успя да навакса почти цялото си изоставане. Но тази припряност може отново да го върне в начална позиция. Димо, може ли да даваме съвети? Да. Добре. Маги, можеш ли да придърпаш мрежата? И ето, че Добрин отново води. Добри, внимай с разклащането на мрежата да не си... Въпреки, че падна, успя да задмине по трасето Маги. И сега атакува втора цел. То трябва много хубаво да влезне. Защото при разклащане мога да падне. И да! Резултата е 2-1. И погледнете матчбол. Ау, какво прави Магдалена? Маги ви изпусна, ти си. Добре си вкарва топчето и аз бързам и от много бързане си изпускам и моето топче. Няма нищо, Маги. Магдалена изпуска топчето на сантиметри. Следващото. Супер си. Извинявай, Пробвай другата дупка. И това означава, че Добрин е много близо до победата. Още едно изпускане за Магдалена. Много се ядосах, обаче си казах, няма да се ядосваш сега, нямаш време, давай хващай второто топче и пробвай пак. Аз пък как го изтървах това в първия път? Давай, защото ако аз бях там, вече съм те бил. Не ще се разтреперих. Давай. Аз малко да ти дам напрежение. Че такива грешки наказвам на финала. Добре. Като се видим, там ще си говоря. Много са самоуверени Добрин и Мартин, като двамата описува от ледена епоха. Но съм виждал и плачещи опусови също. И винаги мамута трябва да ги носи. Винаги, да, точно така. Приближава Добрин до финала. Ами добро настроение, няма как да бъде иначе. Последни сантиметри да видим какво ще направи. Тук е много кризисен момент. Топчето е доста близо до ръба. Много се надявам Добрин да изпусне още едно топче. Успява да се промъкне Добрин. Или някак си да падне едното топче от дупката. Нещо да се случи, да имам шанс. И да видим. И край! Битката приключи! Победа за Добрин! Браво. Ела, май. И предимство за Мартин срещу Стан на елиминацията. Битката няма да ми е лесна. Сега и с предимството в Мартин още повече. Опосум. Браво, мебелиста. Мебелиста? Добре се справи. Опосума. Мебелиста, фините тръщинци. Маги, няма нищо. Опита. Представата на Маги беше доста зле, много спокойна, не показа този хъс от самото начало, който очаквах да видя. На второто топче нещо ми се разтепеля на решихте. Извинявай. Аз те видях. Да. Особено като го изпусна, после така ти гледа. Да. И викам, диши. Благодаря, Добри. Напрежение си беше, смисъл, знаеш, че ако не спечеля тази битка, умирам. И ми беше напрежение. Виждах къса в Добрин и как той наистина на пръсти, на ногти се изправя, но се опитваше да го прекара това топче. А Маги твърде спокойно, все едно беше една детска игра. Малко ме провали тук. Но и не искам да я обвинявам, тя каза, ще направи каквото може. Все пак това предимство е в Мартин. Алекче,
Татко, Да. спри това видео, татко много дълго е.